Доверих се на Body Aesthetics, защото вярвам в тяхната философия и техните подходи. Защото сте име в бранша. Защото се чувствам изключително комфортно тук на място. Винаги съм получавала най-доброто и най-професионалното отношение. Винаги, когато имам нужда да се погрижат за тялото ми и лицето ми, това е мястото. Резултатът е и видим, и като усещане 100%. Паднах в студио Body Aesthetics по препоръка. Препоръчвам Body Aesthetics винаги, тъй като съм техен клиент от много години. Освен това, имаме и страхотно приятелство, страхотно доверие. Всъщност се ориентирах да си направя криолиполиза тук. Доктор Трачева, тя ми каза, че всъщност моето тяло няма такава необходимост и аз бях много силно впечатлена. И почувствах, че правят за мен нещо, което е добро, а не просто да искат да ми вземат парите. Абсолютно съм убедена в резултатите. Всяка една процедура, която съм си правила, винаги е давала прекрасен ефект и просто това е моето място. Човек усеща неговото място. а и екипа и хората са прекрасни. Така че действайте!